Здравейте, уважаеми зрители! Обществена приемна. Днес е денят на християнското семейство. Аз съм Диана Бикова и днес много се радвам, че мой гост е Ирена Ганчева, художник, един от най-известните художници в Пловдив. Добър ден! Здравейте! Добър ден! Бързам да обявя, че имаме открит телефон в студиото 640-366. На него можете да се обаждате с въпроси към моята гостинка. Ще си говорим за хубави и за приятни неща. И веднага започвам с първия ми въпрос. Какви бижута правите? Всъщност аз съм художник-ювелир и изработвам бижута от естествени камъни и сребро, като моята цел е да направя бижута уникати. Всяко едно бижу е създадено за точно определен човек, който рано или късно идва и се го познава, че това е неговото бижу. Как точно така става това запознаване между човека и бижуто? Много ми е интересно. Може би, говори се, че камъните всеки един човек е от някаква зодия. Камъните, които използвате, нали, казвате, че използвате камъни, отговарят на зодиите. Може би по зодии нещо, знам ли? По принцип има и такива теории, но аз съм привърженик на тезата, че не вие избирате камъка, а камъка избира вас. И най-добрият контакт, който се осъществява, е директния контакт, нали, с бижуто, с камъка. Човек може да си хареса камък и с него да се направи бижу. Камък по избор. Като тук вече няма значение кой от коя зодия е, а въпросът е какво привлича в камъка. Да, така. Създава се някаква връзка. Трудно ли се изработват такива бижута? В момента виждаме какво сте ни донесли в студиото. Трудно ли се изработват? Това са колиета. Да. Колко време ви отнема? Ето, например... Значи на отговора дали се изработват трудно, ще кажа, че се изработват много лесно. Нали, поне за мен това е... Чисто технологически. Чисто технологично, нали, за мен е лесно. Но проблемът е, че става много бавно. Защото всеки един детайл се изработва на ръка. Всичко е ръчна изработка. Всичко се изработва на ръка и е много прецизна работа. Работи се с много финни инструменти и въобще е един много поглъщащ процес. А работите ли по поръчка? Идва някой при вас и казва, искам да ми направиш уникално бижу, точно за мен, нали? Еди какъв си повод, ще ходя, например, на точно така. някакво или много най-често важно се казва, събитие. Така като ме гледате, измислете нещо за мен. Това е най-хубавото. И тогава вече пускате си въображението. Тогава вече, когато нямам никакви ограничения, се създават най-хубавите неща. Можете да направите прекрасни красоти. Така, от предварителната информация, която имам, вие дарявате един комплект от тези бижута. Не знам дали са тук в момента, не ми казахте. На една инициатива, която предстои да се проведе следващата седмица. Сега първо за инициативата да разкажете малко. Инициативата е на клуб Пловдив Optimist International, чийто член имам удоволствието да бъда. Всъщност ние сме един колектив от жени, които работят с благотворителна цел точно в името на благото на нашия град и с обществено полезна цел. Клуб Пловдив Оптимист съществува от 1998 година, като всяка година се работи за различни благотворителни каузи. Всички са свързани в името на града. Подпомагат се много домове за сираци, например в Калофер, село Лисичево, домове за стари хора. Участваме съвместно с международни благотворителни организации, например организацията Bountiful от САЩ, с която се осъществява проект за борба с наркоманията.
проект с Финландия, съвместен проект с Финландия за защита, превенция и борба с остеопорозата. Провеждат се много изследвания, нали, точно в тази насока. И защо това са едни такива каузи, насочени към обществото и към точно обществено голям брой полезни дейности с чисто благотворителна инициатива. Като един от най-важните проекти за мен, защото тук вече участва, има намеса и на изкуство, нали, нещо, което за мен е много близко. Клуб Пловдив работи по дългогодишния проект "Водата е живот". Това се започна още от 2008 година, като в течение на времето до сега се изградиха и реновираха някои от най-старите чешми, символи на град Пловдив. Например, чешмата Пловдивско хоро в Цар Симеоновата градина, Аквавита, която също е там. Също така детската площадка е изградена с средства от минали благотворителни инициативи на клуба. И чешмата географски център, която е на Джумаята, е последната, а в момента тази инициатива, за която сега работим, е за изграждането на 8-та поред чешма, която ще прилича на златен ритон от Тракийското съкровище и ще бъде позиционирана пред централни хали в реновирания център, точно там пред халите. Да, можем да покажем, видях, че имате една снимка. Ето това е проекта на чешмата. Сега ще го покажем, ето тук. Така да го придържате на камерата да се види. Всъщност това е ритона от Панагюрското златно съкровище, копие, така реплика или как точно се нарича. Копие, да. Така, в какви размери ще бъде? Ще бъде самата скулптурна фигура, ще е висока 110 см, изцяло изработена от бронз. Ще бъде поставена върху малък постамент от гранит, върху който ще бъдат изписани и гравирани имената на дарителите. Така че всеки, който иска да допринесе за изграждането на тази чешма, нали, би могъл да участва и да бъде един от дарителите за проекта. Като най-интересното е, най-младият дарител в момента е една млада жена на 25 години, която дарява първата си заплата за изграждането на тази чешма. На проекта, да. Като тя по една случайност или може би няма нищо случайно, тя е хидроинженер. Чудесно. Може да помогне и по някакъв начин там за свързването на чешмата. На младите хора трябва да се дава шанс. Абсолютно, да. Кой измисли, чия е идеята точно този ритон, точно тази част от Панагюрското съкровище да се използва за чешмата? По принцип в нашата стара традиция, това е разработена идея на нашия клуб, като автора на проекта Иван Карапенчев е млад скулптор и имах удоволствието да видя глиняния проект, глиняния макет, нали, изработен, от който се прави вече по-нататък бронзовата скулптура. Наистина невероятно прецизна изработка, много талантлив млад автор и се надявам, че той ще има възможност, нали, да се изявява и по-нататък. Те от Пловдив ли е? От Стрелча. От Стрелча. Един хубав такъв град с минерални извори. Добре, докъде е стигнал всъщност проекта? Как ще го реализирате? Всъщност, какво се случва в момента? Имате готов проект, така, всичко макет? Всичко е готово, работи се. Нали, етапа на изработването е много дълъг и всъщност поради зимните условия няма как да се постави по-рано. Някъде през март месец, края на март, чешмата ще бъде монтирана на мястото. Това е съгласувано, вероятно, с община, там съответните всички институции. битки приключиха, Колко време ви отне около 2 години. Тази административна част? Около 2 години. За една чешма 2 години? Горе-долу.
Аз направо не мога да го проумея. Добре, а как събирате средства? Само помежду си членовете на клуба значи или основно какво се точно? събират средства от нашия членски внос, от различни благотворителни кампании, които организираме. Една от тях е този благотворителен бал, който ще се състои на 29 ноември този месец сега. Така, следващата седмица Да, се следващата пада. седмица в хотел Тримонциум, зала Амбасадор. И всъщност не ни достигат вече малко средства и се надяваме, че с тази благотворителна инициатива и всеки, който присъства, който има желание да дойде на бала, всъщност закупуването на поканата е дарение към нашата благотворителна инициатива. Тоест Средствата, да. ще бъдат използвани. Също така на самия бал ще бъде организиран търг, на който ще бъдат предоставени част от интересни предмети. да. Интересни предмети, които са тази година наистина са насочени повече към изкуството, защото освен мои бижута ще има сребърен ритон, изработен от автора Георги Петров. Като скулптура или какво ще бъде? Или истински ритон от сребро. Истински ритон. Да, изработен в техника металопластика, с позлатени елементи, ръчно гравиран. Нали, то е нещо уникално. Даже ще бъде подготвена малка изложба на неговите произведения. И те много добре ще допълнят нашата идея, нали, като част от тракийско съкровище, като подкрепа на проекта, бронзовия ритон, който се изработва за нашата кауза. И много добре ще се получи по този начин. Освен бижута и този... Освен бижута, да, и този интересен предмет, ще има една пак ръчно изработена уникална лампа от автора Николай Табаков, който в момента заминава за Париж. Има покана за организиране на изложба там. Той прави ръчно изработени лампи. Това е много интересно. Да. Така че ще видите на бала негов експонат, много интересни който ще неща. се играе на търг. Да, начална цена може би има на тези предмети, които се обявяват на търг. Различни ли са стартовите? Различни са, да. Ще има и неща, които са на по-ниска цена. Съответно, един сребърен ритон с златни орнаменти няма как да е много евтин. Да. Но всичко това се прави с благотворителна цел. Предметите се даряват точно за нашата кауза. Каква е стойността на чешмата като окончателно завършен? Стойността на чешмата е около 19-20 хиляди лева. Много е. Не е много. Да, то не е зависи. Много. Не е много, защото самата изработка от бронз, нали, материала, който се използва. Материал е... Тук става въпрос за... Като тегло не мога да съобщя точно, но е тон и нещо, може би. Масивно голямо Масивно нещо. Е, да. Масивно е и самата изработка, нали, на скулптурния проект, то се е трудоемка работа и отнема време, много труд, за да придобие този блестящ вид, който ще ни радва. И в край на краищата аз си мисля, че това е един много чудесен повод, как да кажа, обект нали, който мисля, че ще се превърне в символ на града, защото освен Стария град, Античния театър и Римския стадион, ще има още едно място, където ще се снимат туристите и където много лесно, примерно, ще кажем, ще се срещнем до ритона пред халите. Да, чудесно ще бъде. Още повече, че там малката главна вече вече обновена и много приятно. Да. Просто липсва един златен ритон. Абсолютно. Добре. Сега няма да ви питам по какви други проекти работите, защото този е достатъчно сериозен. Този е достатъчно сериозен, отнема много време и самата организация пък отделно покрай благотворителното събитие също е свързана с много други дребни неща.
Зад всички тези инициативи, за които ни изброихте, не само за чешмата и този проект Водата е живот, да, и всички останали за остеопорозата, за домовете за деца, стоят дами, жените от вашия клуб, така, Пловдив Оптимист Интернешънъл. Освен с благотворителна дейност, нали, това е как да кажа, в извънработното ви време, в свободното ви време. Абсолютно, с какво се занимавате? Освен вие сте художник, а другите членове на клуба? Ами ние сме нашия клуб наброява около 20 на души членове. Само жени? Само жени, да. И има много лекарки, учители, хора на изкуството, хореографии. Да. Имате ли така регулярни сбирки? Да, събирате се, обменяте опит? Всеки месец се събираме, даваме отчет какво сме свършили, взимаме решения за следващи проекти. Да, какво да правите? И въобще се забавляваме по този начин, защото освен, че изпитваме удоволствие от общуването и в самото мислене и на всички тези благотворителни инициативи, виждаме резултата, че нещо се случва от нашата работа. Не е просто взимане на решение на хартия. Да, и след това нищо да. Всички тези неща в един момент приключват с резултат, който е видим. Така. Добре. Ето казвате, има учителки, има художници, лекари много. Какво ви обединява? Каква е идеята, около която се обединявате? Всъщност всяка една от вас има някакви различни интереси. В свободното си време може да плете или да знам и нещо друго да прави. Специално говорим за нашия клуб. Идеята е, че освен, че сме много заети в работния си, всяка в своята работа, човек има нужда да работи не само за себе си. Има някакво огромно удоволствие в това да направиш нещо, просто е така, от чисто сърце. Без никаква меркантилност. Без никаква меркантилност, без да се очаква заплащане или каквото и да е друго. Просто наистина в името на града. От друга страна, Пловдив ще кандидатства за Европейска столица на културата през 2019 година. И за да се изправим с самочувствие, до тогава трябва да се свършат много неща. Много неща да има, да. И всичко това не става просто така, само с добро желание, но трябва и много труд. Добре, вас някой карал ли ви по някакъв начин да помагате така за, как да кажа, в помощ на тази кандидатура за Пловдив 2019 да стане европейска столица? Или принцип, просто то си е ваша инициатива? То си е наша инициатива. Освен това, когато човек или група от хора работят с такъв тип благотворителна цел, се намират други хора, които искат да се включат, искат да помагат, защото това увлича, добротата увлича. И всъщност света се крепи точно на това, на добрината на всеки отделен човек. На добрината и на благотворителността. Не е нужно да си организиран непременно в някаква голяма организация, да чакаш някой да ти организира. Просто всеки може да направи по нещо малко, за доброто на всички. Като аз се опитвам така да ви подтикна към една тема, да се похвалите, че всъщност вашия клуб е носител на наградата за благотворителност на община Пловдив, наградата Кудоглу. Наградата Кудоглу за 2010 година е присъдена на нашия клуб Пловдив за благотворителност. И това е повод за гордост. Това е за някаква целогодишна дейност или по някакъв конкретен повод? За целогодишна дейност. Понеже сме много активни и работим много добре. Да, това е много важна и много ценна награда, още повече, че в България няма като че ли толкова много награди за благотворителност. Има, разбира се, много благотворителни организации, но няма награда, която да бъде така едно признание.
Възможно е да няма. Възможно е да няма. Това е повод пък и да помислим по въпроса. Да, може да направите... Защото когато се работи с някаква благотворителна цел и инициатива, хората, които правят това, не го правят, за да получат награда, нали, лично за себе си. И не е това целта. А ако се случи така, че нали, дейността се забележи и се отрази по някакъв начин, това пак е полезно за нашия град. Абсолютно сте права. Добре. Какво да ви попитам още според вас? Ето, вие сте 20 на дами в вашия клуб, но все пак имате контакти извън този клуб, извън тези чисто клубни занимания. Смятате ли, че благотворителността е жива в българина? Определено смятам, да. Имате... Защото имаме контакти и с другите клубове, които работят с благотворителна цел. Наскоро бяхме на гости на срещата на Ротари клуб, като те също имат страхотна инициатива, нали, свързана с Пловдив, Европейска столица на културата. Но предполагам, че това трябва да оставим на тях. Нещо, те да си различно, кажат. Да. Осъществявате ли някакви контакти и връзки с сродни организации от чужбина? Да, имаме такива връзки. Просто в момента не съм подготвена да дам конкретно. Знам, че с клуб в Финландия, в Турция, с Америка. С този клуб в Финландия, с който сте осъществявали... Кой беше? Аз в момента не мога да го намеря. Една благотворителна инициатива. Организацията всъщност е с международна. За остеопорозата сте работили. Кога беше това за остеопорозата? Това беше проекта? Миналата година, ако не се лъжа. Какво точно правихте по този проект? Безплатни консултации и изследвания на костна плътност, като се разясняват нали, начини за предпазване, начини за вече повлияване. Ако има някакви... Да, ако има вече, защото има начин, нали, процесът той не може да бъде спрян, но може да се забави достатъчно, за да се чувства човек добре. В Пловдив го провеждахте този проект за остеопорозата? Аз съм го пропуснала, затова така питам подробности. Ето тук гледам, че сте работили по един проект за социализация на деца с физически увреждания и превенция на детското наднормено тегло. Какво точно сте правили по този проект? По този проект специално е изградена и реновирана детската площадка в Цар Симеоновата градина, която миналата година приключиха всички довършителни неща. Също така преди 2 години или мисля беше се ремонтира и изгради не фонтана, езерцето с мечката. Да. Това беше пак на всички езеро с мечката. Езерото с мечката и с водопадите. Това също е изцяло инициатива на клуб Пловдив и средствата за това бяха събрани от благотворителния бал през 2010 година. Или 11-та вече. Объркам година. Да, няма значение. С ваша благотворителна инициатива. Аз пък съм си мислила, за което много се извинявам, мислила съм си, че този езерото с мечката е ремонтирано от общината и там от съответното общинско предприятие, за което наистина много се извинявам, но нямала съм информация. Ето, по някакъв начин се е загубила връзката, може би публичност така е липсвало и от наша страна, може би, ние трябваше да проявим такава инициатива. Така, уважаеми зрители, имаме открит телефон в студиото 640-366. Ако имате въпроси към моята гостенка Ирена Ганчева, която е художник, художник-ювелир, изработва ръчни бижута уникати. Ако имате въпроси към нея, можете да се обадите. Освен това, припомням ви, че темата всъщност на нейното гостуване е предстоящият благотворителен бал на 29 ноември, на който така ще се набират средства за изграждане на една чешма, ритон,
реплика от Панагюрското златно съкровище. Нещо искахте да кажете и Да, ви исках да прекъснах. кажа, съжалявам много, че забравих поканата за бала. Исках да я покажа. Отбързане. Тя вероятно също е някакво уникално такова Да, творение. да, всъщност на нея има, нали, изображение Подробно, на да. златния ритон. Да. И всъщност има още покани за събитието. Ако някой желая да присъства, Ако някой може желая да да заповяда. присъства, може да се обади в нашата Да. телевизия, а ние ще осъществим връзка Разбира с клуба, така че няма никакви проблеми. Даже имаме зрител в момента на телефона, сега ще го включим. Ало, здравейте! Добър ден! Искам един въпрос към госпожа Ганчева. Госпожо Ганчева, едно е желанието ни, искането ни и други са възможностите. Как виждате вие Пловдив европейска столица на културата за 2019 година? Колкото и тъжно да ми е, трябва да ви кажа, че просто това нещо събитие ще го гледаме през крив макарон. Вижте центъра на града, вижте всичко да видите колко е жалко и Одиона го вижте в какво състояние. Просто не знам как ще се случат тези неща. Всичко добро, успех в начинанията ви, които са много благородни, но това с европейската столица на културата е толкова смешно, че не може да бъде повече. Всичко добро. Благодаря ви за мнението. Аз преди да отговорите, така бих искала да кажа едно изречение. Мисля, че всеки един от нас така трябва да направи, да даде своя принос според собствените си възможности и сили, да подобрим най-малкото, което е инфраструктурата в града. Каквото зависи от нас. Ами като ходите, уважаеми зрители, по улицата, не си хвърляйте боклука на земята, ами намерете едно кошче за боклук и го пуснете в кошчето, защото в края на краищата дори това прави впечатление на гостите, които ще дойдат или няма, т.е. ще дойдат в Пловдив. Аз бих искала да допълня, че да, разбирам напълно госпожата, която сподели своето мнение, но точно за това не напразно името на нашия клуб е Пловдив оптимист. Колкото и да са черни краските, колкото и смешно да звучи всичко, мисля, че трябва да има във всеки зърно надежда, нали, и вяра. Не само липсата на финансови възможности, нещо, с което сме свикнали, може би. И вие сама казахте, че е странно година и половина-две да отнеме озаконяването на един такъв скулптурен обект, който допринася за красотата на града, защото това е нещо красиво. Това не е нещо, без което без което не можем, искам да кажа. Но човек има нужда не само от храна за тялото, но и от храна за душата. И ако в край на краища, ако ние загубим вярата, какво би ни останало тогава? И все пак до 2019 година има още време. Доста време. Да. Дали е доста, дали не, но е време, което можем да оползотворим и може да се използва. Имаме още един зрител на телефона. Ало, здравейте! Ало, добър ден. Добър ден. Гледам вашето предаване. Да? В ефир сте. Ало? Слушаме ви. Добър ден, в ефир сте, слушаме ви. Да, гледам вашето предаване и разбрах, че там ще се постави пред халите една много хубава чешма. Да. Но това, което ми прави впечатление в момента, откакто там се направи долната част на главната, много е хубаво всичко, но тези дюнери, които са поставени там По закуските, страшно загрязяват целият интериор. целият вид. Да, вида. Да. Много е мръсно, всички сядат около пейчиците на дърветата и тази чешма, която там ще бъде поставена, не знам как ще я опазим. Не знам, може би това е един битовизъм, който трябва да реши проблема на нас, пловдивчани.
Много сте права за това, което казвате. Аз не се бях замисляла точно в тази посока. Наистина има много павилиони, на които се продават. Грозно е. Много е грозно. Да. А Пловдив заслужава и гладната, тя е историческа ценност. Вече за Пловдив заслужава да има нещо хубаво, което да се пази. Да бъде чистичко. Да, права сте. Благодаря ви много за обаждането. По някакъв начин коментирали ли сте вероятно с кметството на район Централен по някакъв начин там да се социализира точно пространството, около което ще бъде поставена чешмата, или все още не сте обсъждали това нещо? Ами за сега нещата стоят така, стъпка по стъпка, нали, малки крачки за постигане на победа, както се казва. По-голямата цел. Да, като се надяваме, че вече след поставяне на чешмата, нали, всъщност ние не сме спрели да работим в тази насока, че не е въпроса само да поставим нещо красиво, а също така наоколо трябва нещата да изглеждат добре. Да, трябва да бъде свързано. Но това не зависи от нас в случая, нали? И все пак общината също трябва да вземе участие, защото това е в нашия град, нали? Те отговарят за това. Те са хората, които взимат решенията и подписват документите. А между другото, тази ваша инициатива "Водата е живот" е много хубава, като си има предвид колко много хора по света нямат вода. Така е. А ние тук в България сме благословени с това природно богатство. Имаме така вода и я пилеем, обаче не умеем някак си да я ценим. Сега преди малко четох една информация от днешната преса, че има хора, които не си плащат битовата вода, нали, вкъщи. Това е съвсем друг аспект. Като че се получи някъде тече седмици и месеци наред. Не се вземат мерки, но сега сме се събрали, за да си говорим за хубави неща. Целта на нашия проект "Водата е живот" е точно опазване на световните и национални водни ресурси. Така че, колкото и малко да е нашето участие, все пак смятам, че всяка една наша инициатива има положителен резултат, който се вижда. Абсолютно, вижда се, и особено тази възстановената чешма Хорцето. То, който мине през Цар Симеоновата градина, всеки минава оттам, отива и пие вода оттам. А знаете ли колко пъти се изкъртваха бронзовите кранове и бяха правени наново? Много жалко. Мисля, че поне 5 пъти. За съжаление е така. Много пъти. Имаше една друга чешма, не знам дали по ваша инициатива беше изградена, на страничната алея, която е вече към страната на общината, на главната. Тя, не знам по ваша инициатива ли беше изградена, тя просто в момента не работи точно поради тази причина, че по същия начин няколко пъти бива възстановявана и просто понякога не стигат силите. Трябва не само ние да възстановяваме, а трябва да не се руши. Да направим един призив към уважаемите зрители. Ако ни гледате, не рушете. Ако не помагате, поне не пречете. Нали? Така е хубаво да се каже. Добре, аз приключих с въпросите. Имаме зрител на телефона. Ало, здравейте! Ало? Да, слушаме ви. Добър ден. С поздрав към вашата гостинка. Понеже чух призива ви, искам да кажа, че освен призиви към тези хора, трябва да има законност, която да се спазва, и хора, които трябва да следят за това. Това е много важно за всички нас. Това, че на някой просто му е скимнало да си направи нещо, трябва да е наказуемо, хората трябва да го знаят и не да се обвиняват, нали, всички хора заедно, защото има много хора, които ще да си пазят. За сметка на това се позволява на вандалски прояви и да се правят по този начин, се поощряват. Благодаря. Благодаря. Да, наистина има и такива случаи, в които просто трябва да се вземат някакви други институционални мерки от институциите. Естествено, и наше гражданско право и задължение, ако видим някъде някой да прави нещо нередно, съответно най-малкото да направим някаква забележка съвсем така
възпитано и културно. Някой път може и по-сериозно така да се скараме на вандалите, защото има и такива случаи, няма какво да се лъжим. Има, рушат, слагат се по улиците, се слагат по края на тротуарите се слагат антипаркинг колчета или такива едни топки и сложат се на следващия ден, половината ги няма, за да може някой да си паркира автомобила, което е толкова ненормално, че нямам думи. Всъщност, нека да се върнем към нашата тема. Това е чешмата Ритон, копие от панагюрското златно съкровище, така ще го сложа. Аз тук съм сложила едно химикалче да подпираме листчето, за да се вижда. Тази чешма ще бъде поставена пред централни хали на Малката главна. Имаме зрител на телефона. Ало, здравейте! Ало, здравейте! Да, слушаме ви. Интересуваме разпространението, договор за разпространение на вашата телевизия. Може ли да се обадите на 640-419, ако обичате? 640-419, благодаря. Да. По друг повод се обадиха, просто явно са чули. Аз бих искала да добавя нещо. Изграждането на чешма е от колешна българска традиция. Нали? Още в времената, когато са се зараждали първите селища, винаги са били изградени около извор. И да построиш чешма е голям майсторлък. Когато човек си строи къща, най-напред построява чешмата. Прави чешмата. Така че тази инициатива е като символ на едно начало. Построявайки чешма, нека да построим по-нататък и нашия град. Такъв какъвто искаме да бъде, а не, за съжаление, нали, хората да се оплакват по телефона колко е мръсно. Всеки трябва да се включи. Да. То има една стара българска поговорка. Човек не е живял на празно, ако е посадил едно дърво. Ето сега можем да я допълним и с това, ако е участвал в построяването на една чешма, защото такава голяма чешма от сам човек не може да се направи. То се прави от екип, от партньори. Както вие сте един клуб дами амбициозни, хора, които искате да направите нещо добро за нашия град. Да, защото всеки един от нас сам по себе си, нали, няма силата и възможността да направи това, което иска, но заедно ние сме като парченца от пъзел. Заедно изграждаме общата картина на това, което искаме да видим. Така че с съвместни усилия, мисля, че всичко може да се постигне. Оттам нататък всички ваши зрители, които се обаждат да споделят мнения, могат да го правят, да ги отправят и към общината като препоръки, защото все пак държавната администрация има решаващия глас. Да, и инструментите, с които да реагира. Всичко, което би могло да се реагира, да се направи, да се следи за опазването и за защитата на всички исторически обекти и на всичко, което се прави за града. Да. Благодаря ви. Имахме зрител на телефона, но той май се отказа да се обади. Така, вървим вече към финала на нашето предаване. Нека да повторим на 29 ноември имаме зрител. Ало, здравейте! Здравейте, не съм се отказал, просто изчаках да се изкаже госпожа Ганчева. Да, слушаме ви. Адмирация към това, което прави, но мога ли да кажа едно изказване да направя? Малко песимистично ще прозвучи, но може би не. Нека не е в деня на християнското семейство. Такъв хубав празник. Моля? Такъв хубав празник е днес. Не. Така се казва в такъв смисъл. Ще припомня някои факти, които може би госпожа Ганчева ще вземе отношение. Да. Това, което го прави, точно по този повод искам да го кажа. Значи припомням през 1984 година на 20 век, на миналия век, Пловдив гонеше 480 хиляди, Варна беше 225 хиляди, Бургас беше 170 хиляди. Тогава имаха всички градове в България еднакви, а София гонеше 800 хиляди. Всички имаха възможности, каквито държавата отпускаше за всички градове. А сега, след тази псевдодемокрация, какво стана с този град? Нямаме 350 хиляди, Варна вече ни диша във врата, Бургас също от 160-70 хиляден град гони 260-70 хиляден град, Стара Загора върви напред, в кризисното състояние
състояние говоря. Севлиево, един малък град, който през време на социализма я се чуваше, я не. Също има много разработки и работни места и се увеличава като население. Малките градове също подобно, а Пловдив в този момент изгуби един Бургас. 170-160 хиляди вече е по-малко от 1984. Да, чисто това демографски нещо, така е. дано да има такива хора като госпожа Ганчева, да паметници да припомнят на пловдивчани, че Пловдив трябва, може би заради работните места, но Пловдив трябва да се запази това, което си го носим от векове, както се казва. Благодаря. Дано да не съм обидел някой. Не, много ви благодаря. Беше ви така позитивно мнението, макар че започнахте с това, че така ще вкарате малко песимистична нотка. Инициативата, която госпожа Ганчева в момента обявява в ефира на нашата телевизия, наистина е много благородна и аз си мисля, че ако има и други организации, защото от един човек сам една птичка пролет не прави, малко по малко, може много неща да се направят в полза на града и както каза последният ни зрител, който се обади, тогава градът ще се развива и ще върви напред. А другото важно нещо, много важно, е Пловдив е най-старият жив град в Европа. Той е на повече от 8000 години. И смятам, че има достатъчно ресурс, достатъчно история и достатъчно кадърни хора, които да възстановят славата на града и които да работят за по-нататъчното му развитие. Защото все пак един град не е само инфраструктура, която наистина е много важна, но един град е създаване на работни места, на работещи предприятия и всичко това около тях, нали, говорим за детски градини, говорим за места за отдих и култура. В Пловдив има невероятна история, не само като античност, средновековие и възраждане, но хората, които са живели и творили в този град, те са също много известни. Ако се направи един музей на известните българи от Пловдив, мисля, че това е още един страхотен повод, нали, туристите да прииждат в нашия град и да бъдат впечатлени. Това е много хубава идея, много интересна идея. Надявам се. Наистина е много интересна идея. Може да помислим така дали имаме възможност по някакъв начин да се включим в... По принцип, какво привлича туристите, освен древността, освен античността, нали, хората обичат да видят това, което се е създало от други хора. Да, нали, разбира се. Творчеството. Не само, ще се изразя грубо, не само камънак, не само камъните, макар че те носят историята, но... Те носят началото, но те носят там нататък началото, но там всеки някой е градил. Дейността, да. Дейността на всички хора, които са оставили следа. Да, имаме зрител на телефона, ще го включа. Ало, здравейте! Здравейте, извинявам се, че втори път се намесвам така в разговора, но искам да уточня защо казах първи път, когато се обадих, защо казах това. Казах го, защото преди време около нас, живея тук в един блок на Южен, просто започнаха да се облагородяват градинки. Създадаха се много приятни места. И от хората, понеже имаше нужда да се съхранят тези градинки, се поставя въпроса към общината от определени хора. Значи, по един благовиден начин се направи отказ от това, понеже има такава общинска наредба, да се охранява или по някакъв начин да се обърне внимание. Затова, когато правим нещо, нека да обръщаме всички внимание на това, как после то ще бъде съхранено. Аз съм много така очарована от тази идея, но силно в мен се зароди чувство, че това, което се прави с толкова голямо желание, ще бъде така... ще бъдат попарени надеждите на някои хора, след като вече се изгради. Благодаря. Благодаря на госпожата. Ами да, пак опираме до там, че всеки един от нас трябва да направи всичко възможно, за да пазим това, което имаме като наследство, така наречената даденост и това, което другото, което е наистина, трябва да има много здрава връзка между хората и наистина и общината и държавната администрация, защото това не бива да са едни отделни, как да кажа,
елементи. Те всъщност са избрани от нас, точно за да служат на нас, на Пловдив И да работят за на хората нашето от добро. Пловдив. Да. Така че не би трябвало да стои въпроса, изгражда се нещо хубаво, ама как ще се опази? Този въпрос, той е конкретно адресиран. Трябва да бъде конкретно адресиран и адресата е известен. Адресът е известен, да, така е. Обаче ние ще следим така много сериозно и изкъсно. Ние имам предвид и аз лично, и телевизията. Ще следим какво се случва с институциите, дали се спазват така ангажиментите и Трябва задълженията. да им се диша във врата много здраво. Някой път от време на време забравят какво да правят, ама... Не бива да забравят. Не бива да забравят, защото... А пък журналистите, ние сме хората, които така ги ръчкат и им напомнят какво точно трябва. Вашата работа пък е да напомняте. Да. Уважаеми зрители, вече така сме на финала на днешната обществена приемна. Аз много се радвам, че точно днес, в Деня на християнското семейство, мой гост беше Ирена Ганчева, художник и ювелир, да не забравя. И да ви припомня, че на 29 ноември ще има благотворителен бал, на който ще се набират средства за изграждане на чешма Ритон, която ще бъде поставена пред централни хали на Малката главна. Ако имате възможност да подпомогнете инициативата, дори да не присъствате на въпросния благотворителен бал, ние ще осъществим връзка с организаторите на тази инициатива. Благодаря ви, че бяхте мой гост. Аз също благодаря. Освен на Ден на християнското семейство, днес е Международен ден на поздрава. Така че бих искала да поздравя всички ваши зрители, всички граждани на Пловдив, всички хора по целия свят, с призива бъдете добри. Наистина, с много хубаво послание завършваме. Това беше всичко от днешната обществена приемна. След малко започва предаването Събуди се. По-късно наш гост ще бъде и заместник-министърът на икономиката, енергетиката и туризма с ресор туризъм Бранимир Ботев, който е в Пловдив по повод международната среща на туроператорите. Довиждане от мен.